Два акта ще бъдат съставени на фирмата, отговорна за източването на язовир Дибич. За казуса телевизия Шумен ви разказа вчера. Водоемът беше пресушен само за една нощ, а тонове риба умря. Докъсно през нощта с нощи доброволци събираха оцелялата риба от сухото дъно. Доброволци от ЦРО, риболовци вариха риба от пинята, която е жива. Все още организирахме транспорт, кислород. Уведомихме Яра, те присъстваха на место. Събраната риба беше транспортирана до язовир Тича и беше пусната там. Изненадващо тази сутрин се оказало, че в язовира има около метър вода. Вероятно късно през нощта кранът на водоема е бил затворен. Тая сутрин с учудване видяхме, че язовир Дивич наново се пълни, което не можем да си обясним. За една нощ беше извършен ремонт, или каква беше целта на източването, не знам. Това би било причина прокуратурата в Шумен да се самосезира заради публикациите в медиите и да се установи защо беше източен язовира и защо толкова тонове риба беше убита. Ние също ще изготвим жалба от името на Централната рибноопазваща организация и ще внесем в прокуратурата. В отговор на въпроси на телевизия Шумен от басейнова дирекция съобщиха, че при тях информация за контролирано източване на язовира е постъпила на 9 юли от изпълнителя фирма Монтажи, като дружеството е било уведомено, че изпусканите количества трябва да са минимални. По планирания ремонт на язовирната стена, чийто възложител е Държавната консолидационна компания, има становище и от директора на Шуменската екоинспекция Стела Илиева, с което на практика на фирмата е дадена зелена светлина за действие. Телевизия Шумен неуспешно търси Илиева още вчера. Днес стана ясно, че с нощи тя е била освободена от поста. За изпускането на язовира е била уведомена и Агенцията по рибарство и аквакултури. Останахме изненадани, защото изключително бързо. Ние знаем, че е източено много бавно. В писмото си от басейнова дирекция посочват още, че водоемът край Дибич не е включен в списъка на язовирите за любителски риболов. Въпреки това, той категорично е бил разрешен за такъв риболов. Не мога да ви кажа дали е включен в така наречената наредба 37, защото тя в момента там е един много голям списък. Но тия промени, които станаха в последно време, не знам дали е добавен, защото комисията отдавна не се е събирала, но водоемите, които нямат арендатори, са разрешени за любителски риболов. Това става ясно и от заповеди на Земеделското министерство от миналата и от тази година. С едната е разпоредено зарибяването му, а с тази годишната се разрешава нощният риболов в язовира. В крайна сметка на собственика ще бъдат съставени два акта. Единият от басейнова дирекция заради изпускането на водоема без предварително уведомяване, другият от Агенцията по рибарство. Прехвърлянето на рибата или последващо зарибяване се извършат за сметка на собственика на язовира. Ако това не е направено, законът предвижда санкция от 5, долната граница е 5000 лева, горната граница е 10 000 лева. Аз съм 10 години в агенцията и такъв случай поне в моя отдел нямам. Телевизия Шумен ще продължи да следи случая.